Oh, itu gue, itu gue, itu gue. Куче, гледай го, бе. Е, го, той излезе целия от над водата, брат. Здравейте, тичери. Тръгнали сме с последите на огромната риба, която се храни с риби по метър. Както видяхте в миналия епизод, беше нахапана риба над метър. Сега сме тръгнали да го търсим точно това чудовище, което живее някъде тук, в този водоем. Както ви казах, те са изключително свирепи хищници и се хранят с всичко, което мърда, стига да може да им влезе в пъста. Затова се е опитал да изяде точно този сом, който ще видите на снимката. Надявам се да успеем да го заловим. Взели сме яките къми, така че ни пожелайте успех. Ударете едни лайкове и тръгваме. Пръснали сме се по целия язовир. 5 човека сме, така че шанса ни е по-голям да заловим голямото чудовище. Пожелайте ни успех. Ако не сом, може да хванем някоя метрова штука. В спининга нищо никога не се знае, затова е толкова интересен. Мяташ някакви железа и някакви пластмаси във водата и никога не знаеш какво ще излезе. Именно заради това обичам този спорт. Ай, пожелайте ни успех! Следва една штука, буквално ето това храстче тук, захапа, обаче аз видях вълната, понеже е много плитко и дръпнах буквално от устата, само сетих как го щипне и го изкарах от устата. Са седи е за те това храстче, надявам се да успея да е ковна това път хубаво, но мисля, че се обода и се завъртя. Тръгнал там 5 метра, обаче като е плиткаш, само като видите вълната и усещането е така, гърми! И само как усетих топир с воблера и засекох и го изкарах от устата. Трябваше да изчакам повече, ако лапна и ще стане страшно шоу. Още слънчевките са тук. Сега опитвам пак. Не, тая чичавка марионетката ми удари. Сега ще се опитам пак и ще се отръпна малко по-оттам. Тя вече може и да не е, обаче седи и тепне. Ако не се е обола много, седеше, тепнеше го, тепнеше го. Сега ще видим дали ще иска да го удари пак. Ай, видях до брега и я оплаших. Штуките не са навътре, а са тук. Буквално са навътре в брега. Е, оттам метнах и я тръпнах някъде. Някъде отвътре. Може би ще сложа големия марионет. Това, което правя в момента е тръгвам отвътре навън. Тръгвам първо, първия метър, втория, третия, четвъртия и така продължавам да мятам навън, за да видя къде са штуките. Преди малко една ми удари точно до брега, а като метна направо навътре максимално много и ако хвана штука, рискувам да изплаши всичките риби, които са към брега. Заради това тръгвам от брега, ако има нещо го хващам тук, изваждам го и постепенно тръгвам навътре. Това ми е стратегията. Беше звяр. Миналия път хванах огромни риби, заради това не искам да рискувам и слагам сериозни куки и по-големи примамки. Дали е грешка, ще разберем след малко. Ако не иска да кълве на голямата примамка, ще сменя с по-малка. Трябва да се експериментира. Дет се вика, ако трябва и пух ще сложа накрая, ако ми капризничат много. Дайте да видим какво случва навътре са. Видях штука, хора, сега ще пробвам да я хвана, така че директно отивам. Като видя воблера избяга с 300, обаче очилата ми даваха предимство и аз се видях преди тя да ме види. Дойдох, сложих воблерчето, обаче като минах покрай нея някъде заби навътре. Сега ще се опитам да я хвана, но очилата дават много голямо предимство, хора, да видите рибите преди те да ви видят. Де, Корп, тук какво прави? А? Сом 20 кила на бат Петю. Кво е това, бе? Аз ти казвам, че там в Каракуда или Шаранци тръгна да ми кълве, но тоя силикон, дето... Ооо! Леле, бата, огромна штука, леле! Звъннете му. Бата е огромна, е. Огромна е, човек. Голема е, голяма. Бате с 0,2 влакно съм, мамка ти. Води, води. Гледай я, гледай я, гледай я, гледай. Топни, топни го, да не я изплаква. И дръж така. Речи ми. Не. Саше фъсне. Чак, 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 чак. Чак, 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 чак. Е, надясно е. Не, дясно е, дясно е. Ето е. Е, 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 е.
Чак, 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 чак. Давай, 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 давай. О! Браво, е! Майко, само искам да снимаш, само погледни. C2000S. Е, бате. Чудовището. О, бер, лъ, лъ. Гле как, стой, стой. Аз имам клещ, е там. Бате, а, вадим силикон и почвам тук да ги дърпам. На какво ти удари това? На Рейнс. Да, бе. Човек. Това не е възможно. Това Мишо ли? Не е Мишо. Мишо е Мишо. А, не е ли? Не е Мишо. И се е преоблекал. Ти рибата, право, бе. О, бате, не верах, че ще я изкарам. Дайте метър, дайте метър. Ники, звъни, моля да се на това. Его е той, за който. Аре, Мишо! На какво е фанахте? Бас, измят! Та е огромна! Та е много хубава! Не трябва океп! Е, с тази въдичка! На какво ти удари, бе, бобка? На Рейнс шатче, малкото. За костур? За костурчето, да. Айде! Страшно бис! Добро. Браво. Ебати екшена, човек. Аз ви видях, че тръгвате с някакъв кеп. Викам, опа, стана. Стана нещо. Екшен. Ай, бобка, и какво? Мета, мета. Цел ден с набат пети оклатушките. Накрая сложи костурския силикони. Мятах с набат пети оклатушките. Нямахме удари. Викам, предам се, взимам си лайта, взех лайта. Да, аз ти казах да не го взимаш, защото знаеш, да че ще се предадеш. Точно така. Предадох се и мятах за костурчета. Аз костурче не съм хванал изобщо. Да, ама дунах штуката. И ми наприкев. 82-3 см. Да, беше много сила. Наистина беше много сила. И при положение, че съм 0,2 плетеняк и 0,17 флорокарбон. Ужас, ужас. Да. Това е тото. Тото от десетката. Да. Сега отиваме, спираме в Пловдив и отивам да пускам. Пускай тото. Мина. Какъв факир си, какви си тия очила, слагаш едни очила върху други. Вярно е, вярно е. Ловиш тук и на 3 см силиконче. Да бе, топ съм. Аз мога да изглеждам налепо, обаче пък ми върши работа и ми е много добре. А и не ми пука. А това си е такъв модел. Е, той е такъв, той виж, че ги мога ги покрива, нали, до някаква да. Степен, което е много яко, защото... Ти покрива твоите цели. Да, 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 защото така... Гледай са, само шапката ми липсва да ми закрие така отгоре и да, ми е топ. Цар. Да, идеално ми е, идеално ми е. Да, те тия са кавър. Той Марто си взе нищо, че не е с цай си взе точно ти това модел. Е, какво ти пука? То не е казвам, че трябва да си с цай си, за да си стия, така че... Да. Иначе его е, гледай го силикона. Ренщето, флорокарбона, нищо не прилича. Трябва сега да превръзвам. Какъв късмет си извадил, брат, като го гледам как е назъбен тоя флорокарбон. Мани, мани, ремув, ремув. Не кай на никой. Спърли сега за слънчев кафана, ще един сом 25 кила. Давай, продължаваме напред. Да видим Кирето какво е направо. Его е! Браво е! Е, то добър е. А, я да видя само какво си сложил. Само погледни. Същото бяха. Браво, браво. Ще снимаш ли? Е, чакай, сега ще штракна. Първото костурче, къде което виждам аз. А, на кикитрик. А каква е тая главичка? Някаква съвсем ниню. Да. Избегла. Мали! Това са сомове, бе, човек. Шаран ли? Изяде ли го? Шаран ли, бе? Е, там ли? Ясно, под дървото, бе. Не? Ясно е на тия три пичетки, там го вече. Не, бе. Виде ли го? Вземи, имам. Ех, ех, не бе, ударих в това и скъсах. Глед как го бия бе, човек! Метай, метай, аз скъсах. Точно до дървото, той да ни удари, там ще ни скъса. Ай, че тук резко става дълбоко. Да не цопна. Човек, е бати филма, това не го бех виждал. Стига! Чай, откъде да го... А? Аз не знам откъде да му метна. Е, от тука ще подхода. Майко, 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 майко. Той па е точно там до клона. Имаш ли някакъв попър?
Нищо. Кво като са малки? Хей! Куче! Гледай го, бе! Леле, човек! Его е, той излезе целия от над водата, брат! Аре, удари, бе! Я? Не знам, какви са ми си, бе. Чудо! Ето, дай да го пробвам това. Мете и ти. Дай да го гръмнем този сом. Той излезе целия над водата, бе, човек. Ма това е шарана, не е сома, така ли? Абе, май си е сома. Тук е дълбоко, не мога пред джапа. Да, аз от тук го виждам, едно жълте е точно под хращчето. Хора, първо видяхме една огромна линия да гони нещо, след това притисна някакъв шаран долу в храстите. Аз метнах, но скъсаха сома, май изяде шарана и не предпочете клатушката. Мазала направо, излезна целия го сбори по едно време, опашката му излезна като перка на акула. Ти видя ли го как му излезна опашката отгоре, викам, това смок ли е? Приключи, а? Изяде ли го според те? Да, сега на бригата. Его е. Продължава да гони. Колко са най-големите шарани тук? 12 кила. Е, там в заливчето един сом фана, един шаран, едно 2 кила и го бувка го в дървото, ма не можа да го изяде. Определено има доста риба тук в язовира, обаче е много... Много е шантава, и штуките ги гледам, и сома, и той. Всичко е много шантаво. Кълват кога си искат. Пайшарани е фул, пък като гледам, то трябва да се сцепва. През деня е много трудна работа. Само нощта. Миналата година бяхме между оная лампа и между първото бури. От 7 вечерта до 5 сутринта. След това приятелче над 25 шарана между 7 и 12 км. Да. Екстра риболов. Избега ли? Измами ли? Това е, хора, риболова беше адски труден. Въртяхме 6-7 човека без абсолютно никакъв успех. Дори нямахме удар на щукарските примамки. Само бобката извади късмет и хвана тази щука на малко костурско силиконче Рейнс, което е буквално 3 см с 0,17 фурокарбон, което си е, освен майсторство, е и огромен късмет. Пак отсрами групата, те не сме капо. Сега минаваме за басове и след това приключваме. Ооо! Откачи се. И тръгна по тебе, продължаваме, човек. Те са дебили, бе, ако не е чекава. Един бас, два пъти е. И се откачи. Само го видех отдолу как се стрелна. Скри с силикон и бум! Ело е, един там пак е след мене. А, раче ли е? Раче е. Даже малко цветовете са му заминали, ама нищо. Следващия наш какво ще му се случи. Ело е, тръгна. Оп, сега ще удари. О, ето го. Бате голем е ново. Как да го извада, бе, Стоянка? Дай ще го гепа. Батко, тоя бучка! Найс! Искам да стрим. Леле, откачи. Не. Дръж му тик. Дръж го здраво. Найс! Бате! Разтреперих се много, брат. Бате, погледни го, какво е. Я видим сега какво ще стане. Ще отплуваш ли? А, Джеки? Бате, ще драсне ти вътре. Данка, ела. Ела с грипера. Ела е тук долу. Майко. Панахте ли го, бе? Дай ми го. На свобода. Айде, бате. Радвам се, че бяхте с нас и в този опит да гоним сом. Този път сом не се показа абсолютно никакъв, но няма да се отказваме. Продължаваме до следващия път. Абонирайте се и споделете това видео. Ако искате да гледате видео как ловим сомове, може да ги видите в плейлиста Риболов на сом. Ай!